Хора, аз съм Астора БГ. Това е част 2 от клипа ми Special for Group. Така, къде ще играем? Този мап. А кефи. Ще видим. Така, пак ще сме полицаи. Така, оръжие. Където виждам всички стрели. Чакай сега, къде ето видях. Тук го целя. Оцелиш бе. Много са. Ще ме убият. Добре, те са зад. Ни изненадаха. Много са. Те зад гърба ни ще ни убият. Гледам. Само те са. Да. Те не го целят. Добре, да видим. Това е полицай. На 3 кръв. Добре. Може терористите да ни разбият. Чакай малко. Така, този е на фул кръв. Добре, 6 терориста на 7 полицаи. Мисля, че полицаите ще победат. Или пък не. Те се убият един по един. Гледайте, то са на 58 живота. Добре, прави много скилове. Бигове. На 11 живота. Той ще умре. Добре, победихме. Първата игра взимаме. Аз умрях. Знам, тъпо ви е да гледате как умирам. После гледаме как играят други. Тук има някакъв проход. Имах 1000. Не, този пистолет няма да си купувам още оръжия. Помпи и глупости. Защото те тук може да ме убият много лесно. Ние колко сме? Нещо мога ли да убия? Чакай, убиват ни. Уби го. Не уби го. Добре, убиха го. Те са с автомати. Добре, този беше... да не се показва много са. Добре. Даже нищо не виждам. Цели си произведено. Не, много са. Нещо ме прицели. Добре, някой ме цели. Така, убих един. Yes. Имам 2000 парички. Това значи нови брони. Добре, убих още. Бързо. Добре, само то стана. Не ме убивайте. Добре, нямам живот. Това иска да си купа за 1000. Малко е странно. Добре, има ли някъде? Така, добре, не виждам. Добре, идва още един. Добре, тази игра пак дайте с пистолета, защото... Добре. Вътре има ли някакво? Те се крият по принцип вътре, нали е тъмно и не се вижда. И добре, пак ще мина там на кефи. Но първо... Само да го видно. Добре. Имам 3800. Не, нямам. За хубаво това оръжие. Добре, айде да не съм такова. Тук има ли хора? Това е също добро. Съм го изпробвал до сега. Мисля, че като този пистолет против. Там има много. Няма тук повече полицаи и само аз скочих и още един. Така че не ме пука, ще умра. Може да не ги избия. Съм про.
О, то са два. О, то си има някакво оръжие. Чакайте, искам да видя какво оръжието така, забранението ми взимаше. Ето го оръжието. Това ми взима толкова. Добре, бро. 4 терориста. О, нямам амуниции. Много си амуниции. Няма хора с оръжие. Така. Така, 3 терориста. Може да ги чакам базата им, че може да се върнат. Добре. Добре, амунициите ще ми са. Добре. Право може и сам да скачам там. Ще ги убием. Така. Добре, няма да съм сам. С мен има хора. Бронята ми на 106. Това оръжие взима бързо броните. Ще си изхачам амунициите му. Погледайте, само 3. Всъщност не. Чакайте. Сега там са строили групичката на... Така. Убивам. 3, 4, 5 са там. Да не знам колко са. Ще ви убият. Добре, един е. О, не един. Още един. И всичките към мене са се прицели. Или пък не, yes. Те са се... Добре, победихме. Yes. Ще си купа броня, защото ме щупиха. Колко стреля. Сега ще дадат 1 милиард. Аз знам. Ще си купа. Знаете ли какво? Аз знам, от тук ще дадат 5. Да не се показвам, защото тук идват да ме убият за груп. Знаете. Така забавих. Как? Стрелям. Добре, с пистолета ще е по-добре. Фак, много е бавно. Аре по-бързо. Така, сега там ще ги свалям, те докато се опитват да минат един друг. Те не ме виждат. Не, виждат ме. Опитват се да ме оцелят. Но не могат. Дори не са ме докоснали. Добре. Бърз съм бърза. Идват. Могат. Това е лошо. 3 yes. О, не. Къде ми целва? Добре, там. Далече. Само да ми дойде спокойно, бе, тук ги поех аз. Добре, тук купуем много фана. Дали си купа по-силно оръжие? Много брони. Добре, аз най-важното е да си купа брони. И това оръжие е добро. Само тук не дай някой група. Търкато добре, повечето... ето с снайпера може да ме закове. Добре, то ме спавам тук, направо тук да си влизам. Съм роден за тази тук. Там няма такъв. Ето само представите, гледайте колко сме. Там само един седи ни стайква. Ни убива. Фак, това съм аз. Седна. Фак, много се намали. Добре, бе, един ви избила. Фак, там колко са. Пазете си гърбовете, бе. Добре, ще ви запазя. Много са. Мисля, това да е последна игра, хора. Или пък още, не знам. Хайде още едно. Заребих се. Няма правя много дълги клиповете, вие ще ми кажете дали са дълги или така. Нормално искам да ги правя 10-12 минути. Тоест може да е 12 минути или 13, хайде. Да е по-дълъг. Час-две да е по-дълга. Много кефи тази игра. Нали, заребих се. Ето го. Ето ги там. Добре. Видяхте. Добре. Ще се постара да не умирам. Добре, там то се го убили. Само ли стана Пинокио. Така. Вътре има ли някой? Има или не? Ще не виждам. Нека те проверят. Ще презаредам.
Така, връщам се към нашата база. Към нашата база има сигурно. Те са два терориста. Значи не си ми трябва. Защо? Да, победихме. Така... Ще направя още нега. Просто... Пак ли ме спам тук? Добре. Просто ми много кефи тази игра. Хора... Много яка. Просто... Добре. Бяла. Добре, няма да го пита. Трябва да си скача аз. Пак не ги видях. Да. Точно както направят всички срещу мен. Няма никой. Аз ще си извадя пистолета ви, ако не сте. Ще видите съм толкова бързо. Има ли още? Той жив е. Жив е. Още една игра. Ще направя. Тази последна игра ще е. Добре, тук мога да ме бият. Тази игра ще е последна. Да. Те ще ме убият. Трябва да си се сейфа. Си купа още. Трябва брони. Ще видите само да се сейфна колко струваше. Там идват много, не мога да ги поемам. Това отивам тук да им избият базата. Ако не са тиши, те го направили, ама. Тук сега. Ще е само един ден. Добре, само аз и то ли можем? Ще можем ли да ги се? Те са малко, те са отишли. Там много. Тук са трима стали да пазят базата, а ние трима ги атакуваме. Само аз съм нужен да ги бия. Те са там. Идват ми тук. Не, това са полицаи. Здрасти. Бягат от базата ни. Добре, там добре, отивам към нашата база направо. Не пука колко терористи има, колко... Фак, ето ги, там са набутали. Сега ще ги избивам, не е трудно. Трябва само да се прицелвам, добре. Нищо не виждам тук. Да не ви пречи на вас, окей. Къс карта е яка. Тук за да стоите трябва да ви снайпер. А сега ще правя без. Тук ето готов там го видях. Тук... Далече са. Пистолета по-скоро ще е по-добра вариант. Ето то се насочва, ако има много близко хора до него. Не. Само аз съм тук да паза. Те отзад зад гърба ми ще ме убият. Отзад да няма някой да пази. Пази. Добре, беше много. Пази ме, Ей, сега. Мората не съм убили. Така, брони. Амуниции трябва ли бе? Да, трябва ли са ми. Така, не знам кой е там. Един. Той един ще ме убива. Това да го убих. Добре, не знам, що си изхвачих. Добре, за тук трябва да паса. Ето ви. Тероризми мръсни. Сега. Да, мисля това да е края на клипа. Ударете по един лайк, ако ви е харесал. И чао!